Rồi rồi. Rồi như thế. Rồi. Tá uma música é de fileira, irmão. Я там на рыгалото видим как я. То Мерцедес, какъв модел е? Басти курубата. А? Мариоса. Какво? Мариоса. То не е яхта, това е направо кораб рибарски, що ми има зад. Такива. И толкова много желязо, че няма на кадя. Гледай какво стана. Той ни даже и бум-бум ни прави. Клаща се леко.
Те яхтите се клатат като на слоната, макароната. Тук си сядаме ние и си дзяпаме. Е, там, там ли онова училище, дето срахме в малкото? Мали, развалих цялата романтична картина. Може да си намалите звука, който гледа. Маринко. Маринко пише. Без всички си мислят, че тишина и спокойствие, тук има нещо, са се объркали. Но то тук са само тишина. Минаваш и заминаваш. На тасо са тишина и спокойствие. Тук утре гледаме, а се отлепим на там. Еш горе колко народ има още на кулата. Да. Посрещане са жали, сигурно. А това ще се праща. Нещо ста. Цап, цап, цап. Всички се развълнувах. И сега отиваме там на пристанището. За проверим за ферибот. Защото не са вече на всеки час. Фери ботори.